Мобилната работа обхваща хора от 0 до 60 години и отгоре. Като започнем от бременни жени, на които проследяваме бременността, им даваме насоки как да отглеждат тяхните деца. Преминаме през образованието като основен фактор за живота и професионалното развитие на хората и преминаме през здравословните проблеми на хората и пренасочва към конкретни специалисти. То основната идея е, че по този начин успяваме да интегрираме хората в общността, които са изпаднали от социума. Хората като цяло са доста изолирани, имат умения, но хората ги изолират и не им дават възможност. Има много моменти, които са докоснали сърцето ми. Мога да разкажа за една малко по-тъжна история. За една майка, която има 8 деца, живее сама, подкрепена от родителите си. Детето ѝ се роди преди 3 месеца, в 8-я месец, с множество аномалии. Това, което правим в момента, е да даваме надежда на майката, подкрепяме освен с лекарства, лекарска подкрепа, придружаване и даваме куража да продължи да гледа детето си. Майката с бащата на децата и 5 или 6 деца. Къщата обикновено се състоят от една стая. Има ситуации, когато няма дори ток и вода.